Служебното правителство бе подложено на сериозни критики от страна на ГЕРБ заради плановете му да инициира промени в изборното законодателство, с които на практика да се забрани гласуването в чужбина. Бившият правосъден министър Екатерина Захариева, която е участвала в два служебни кабинета, напомни, че никога досега служебно правителство не си е позволявало да предлага още повече да подготвя такива радикални промени в изборното законодателство. Исторически изменения в изборния кодекс не са се правили дори от редовен кабинет, не са предлагани от правителството, правени са от политическите партии, работни групи с неправителствени организации, специалисти по изборно право в Народното събрание. Аз съм била в служебни кабинети. Знаете тогава, че създавахме специален изборен борд, в който поканихме и партиите, и неправителствени организации, и наблюдатели, и през закъла ни мина, въпреки че констатирахме съвсем не такива дълбоки генерални промени, констатирахме някои чисто слабости за подобряване на работата и ни през закъла ни мина да предложим такова нещо. Докато течеше брифингът на ГЕРБ, излезе новината, че служебното правителство спира законопроекта. Радвам се, че явно служебният кабинет може би гледа нашата пресконференция и реагира достатъчно бързо и своевременно. Оттегляне, правосъдният министър Павлова явно е съзряла, че такъв един законопроект само може да възпроведе до допълнителни конфликти. Служебният правосъден министър Мария Павлова е свалила проекта и е уволнила директор на дирекция от министерството, който бил публикувал предложението без да го съгласува с нея. Захариева заяви, че такова оправдание е абсурдно. Не мога да си представя, че някой директор на съвета по законодателство ще погледне в тавана и ще реши изведнъж да измени изборния кодекс. Как си го представяте вие това? Това е абсурдно. Това е опит в момента някой, който абсолютно не заслужава и съм убедена, че няма нищо общо, да отнесе негативите, които те явно са осъзнали, че носят с този закон, който наистина е абсурден. От ГЕРБ се обърнаха и към президента Румен Радев. Господин Радев има време да започне да свиква, да се държи като президент в парламентарна република, а не в президентска, както функционираше държавата през последните два месеца. Това, което се случва с това споразумение, с постановление 208, с серия други действия, най-вече кадрови, защото това служебно правителство ще остане в историята с кадровата си политика. То няма никаква друга политика, освен политиката за назначаване и уволняване на хора от администрацията. И другата му политика е да предизвиква хаос по всички линии. Това е хаос, което се случва в момента. За пореден път от ГЕРБ призоваха служебното правителство да спре с чистката, която започна по всички етажи на властта още от назначаването си през януари.